И какво се това, хора? Днес ще играем на Форт. Та игра ще ме побърка. Preparing for world creation. Ще... Create new world. World name edit box. Preparing 0%. Дай. 0%. 0%. 0%. 1%. Най-накрая. 6%. Извинете заради тази игра, после ще говорим за 17%. важните неща, които са 24%. смесени в играта. 33%. 43%. Ще кажете ли да млъкне 60%. веднага? 69%. 79%. 88%. Тази игра не може да броила. 99%. Done. Loading. Ready to play. Game menu. Use mouse options button. Screen options. Use mouse cursor or tab button to select element. Game menu. Use mouse cursor or tab button to select element. Както и да е, че не се чува играта, нищо. Благодаря, че вече имаме на този канал 8 абоната. И като направя най-вероятно 10, като направя 10, най-вероятно ще направя стрим, но не съм много сигурен. Или 8 видео. Да, знам. Но сега да започна. Use mouse cursor or tab button to select element. В тази игра много ме изнервява. Не знам дали се чувам добре, но ще е хубаво да се чувам. Crafting. Use mouse cursor or tab button to select element. Да знаете, че може би през цялото видео ще чуете това, съжалявам. Но тъпата игра, да ме скопирайтнат, да ме страхнат. Тъпата игра, само говоря, не може ли да не спре да говори, толкова ще е яко, нали хора? А играта иска да ми говори някакви неща, които аз ги знам, да не съм тъп като играта. И Game menu. Use mouse cursor or tab button to select element. Май беше лошо и да, както и да е. Аз събрах какво ще казвам, че какво трябва да е целта на това видео. Аз мога само да се храня с месо. Това е темата. И това ще е, може би, като поредичка да мина играта цялата. Пържолки. Свински пържолки. Много обичам аз. Играта се успокои най-накрая. Pharaoh has made the advancement Stone Age. Так му казах, че си добре, а не си добре. Не, какво стана, бе? Има крипър зад мене. Как се стреснах. Какво стана, бе? И днес пак ще имаме видео на Майнкрафт. Не на Майнкрафт. И може и да в Майнкрафт. Където на Rocket League ще има, сигурен съм, 100%. Ще има защото на Rocket League много искахте. Не, никой не искаше. Но може да видим какво ще правим. Но, спойлер,
Аз съм играл 100 пъти. Ох. Да знам дори добре ли се чувам. О, не крафтинг. Ще се чуе крафтинг, да знам. Use mouse cursor or tab button to select element. Първо една кирка за диамант. Като намеря все още е много хубаво. Pero has made the advancement getting an upgrade. Ще направя един меч и сега ще систем. Crafting. Crafting. Use mouse cursor or tab button to select element. Да играва. Аз ще загледам. После ще си направя дървена сега. О, чакайте, важно. Use crafting. Трябва да си направя Use mouse печка. cursor or tab button to select element. Аз мога да си изпеча храната палма. Не палма, тръстика. Или палма беше. Тук може да открием панда. Ако направим някой ден стрим, не търся розова овца в Майнкрафт. Това ще е доста тъпо, нали? Кой би гледал видео как човек да търси розова овца? Use mouse cursor or tab button to select element. Пържолки. Кой обича пържолки? Всеки, нали? Суби. Едната пържолка. Ще изям само една, защото... Цак. Изяждане. Use mouse cursor or tab button to select element. Стина, изяда. Супер! Ако намерим се в този епи... О, не! Рибата, нали се счита за месо, по-добре да не взема. Аз умрал в това. Не. Ще я малко сурово месте. Добре. Цак. И да. Так. О, пещера. С такова. С как беше? С въглища. Супер. Yes, 5. Много най-вероятно нямаме стигане, но нищо. О, зомби. Ха-ха. Не, ще умра. О, трябва да се нахраня. Не. Искам всички да умрат. Те ще станат сега. Няма ли да умрат, бе? Няма ли да умрат? Едното умра. Аз съм на малко. Pero has made the advancement monster hunter. И всичките умряха. Furnace. Use mouse cursor or tab button to select element. Убихме ги. Степихме ги. Не ги степихме. Играта ги уби. За сапалко ни трябва и ще ходим в недъра да потърсим. Айде, от втория. Ако ходим в недъра... Use mouse cursor or tab button to select element. Две пържолки са две пържолки. Furnace. Use mouse cursor or tab button to select element. Мама си храничка. Crafting. Use mouse cursor. Crafting. Furnace. Use mouse cursor or tab button to select element. Furnace. Use mouse cursor or tab button to select element. Цак. Добре. Ох, имат ли още зомбита?
Емералд след това. Емералд след това. О, мислих, че е емералд. Ако беше емералд, трябваше да е по-нависоко. Те са в планините, чак. Ох. Що? Трябва ни легло също. Ок. Айде, Суи! Crafting. Айде, Use бе! mouse cursor or tab button to select element. Суи! Не знам дали се чувам, но дано. Давай яйца, бе. Давай яйца. О, костана, бе. Давай яйца, бе. Аз дори не оцеля. Давай яйца. Давай яйца, бе. Ще даш. Давай яйца, бе. Къде са яйцата, бе? Crafting. Crafting. Крафте. Use mouse cursor Oh, or на мен tab ми button трябва to дърво. select element. Само едно дърво ми трябва. Само едно дърво ми трябва. Добре. Бързо. Crafting. Use mouse cursor or tab button to select element. Chat screen. И това беше And всичко press от enter to това finish. видео. Ако ви е харесало, ще е много хубаво. Ако не ви е харесало, отивайте в килефа. Суи! Чао! Game menu. До нови Use срещи! mouse cursor or tab